Пише ми, че Бандикама се е включил. А, здравейте, аз съм Пандамен и днес снимаме на интернет втори епизод. Къде си е? Идвай, че ма гони едно зомби. Не, а, ти ли си? Аз така си мисля, че ти си зомби. Това можеш ли да го щупиш? Бум, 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 бум. Снима, снима, да. Къде си? А. Аз си запазих много място. Ох, буквално ми спаси живота, за каквото съм на 30 кръв. Я да видим, какво ще извадим от този медикит. Оле, направо ми. На колко кръв ще му направи? Мисля, че 50 или 60. Окей, отивам да взема чука. Да, да, не важно. Ето го е, ти си го изпуснал такъв. А, окей, тогава внимавай какво взимаш. Няма да взимаме много неща, които са нужни. Оле, това вече ще си го взема. Искаш ли да видиш нещо? Къде си? Ето те. Добре, искам само да му погледнеш. Не, аз имам по-хубава. Кеф ли та? 80 кръв между другото му направи. И все още трябва да... Все още търсим къде се намира онова, където си ми ги оставил дрехите. Земя, да. Кирка, чук. Я, между другото, с чука мисля, че мое това да се щупи. Не, не може. Можеш да ми вземеш бели. Берита. Окей, ти ги търси, аз се кача на най-горе. Този път съм се подготвил за вас. Оле, това зомби не знам колко бой зари. А, браво, би го. Да, ти ми ги изгуби. Шкун се, ма. Пак. Аз намирам толкова тиксо, че нямаш... Че си... Пун... А, намерих моди... Морков. Е, сега ще направя някакви семена. Между другото, аре тук да ни е базата. На този мост. По-еляк е. Аз видях по пътя някакви туби, ама. Бурка, дурка, дурка. Внимай, какво ще кажеш ти за бурка, дурка, дурка, че ще трябва да... Ще после трябва поне 5 часа да чакам за... Кое? А, намери ли ги? Не. Сътъпало. Оле, мисля, че се досетих как точно ще работят тези worklight-ове. Знаеш как? Мисля, че с крафта. Че като ги крафтваш. Да, аз каквото много семена открих и. Е, не са много, но пак достатъчно. И брадва намерих. После ще я взема. Окей. Ето я бутилката с газ, тубата с газ. Да, ще за... Не искам после да слагам такова на клипа, съжалявам. Да, вече е късно. Не, зарежи. Гъл, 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 гъл. Гъд, гъд, гъд. Така ли? Знам, би трябвало да ни темпе инфектира. Абе, това Worklight за какво служи? Някой ако може в диск... В... Чакай. Ари!
Намерих имам толкова много батерии и пирони намерих. Ако искаш, не, всъщност няма да ги взимам. Еми, направо ще тръгвам да си взимам чантичката, където си ми оставил нещата. И съм на 60 кръв отново, разбира се. Хаштаг, разбира се, отново. Знаеш какво ми е удобно сега с новия бандикам, за което отгоре виждам колко минути съм снимал. 5 минути. Не дай. Къде си? Къде? В кафето ли си ги оставил? Показваш ми такъв кафето, аз тръгвам към кафето, не срещу него. Ето ги, наистина си ми оставил някакви неща. Значи, ти не ми трябваш. След малко. Добре. Ти зеле ли си зел? Аз пък това зеле ще ти го направя на такова. Ще ти го направя на семена, за каквото. Да, видях. Някакви семена, катаната. О, катаната, мерси, че си ми я оставил. Да, наистина. Ама... вече тръгна без мене, между другото, ако забеляза. Да, аз после ще се оправям тук. А, не дей! Да, знам. Вече не ти... А, виждам ти името, изчезна ми. Ма вече видях къде си, така че не ми е нужно. Ние сме в Абертон. Не мога да го изреча. Да. Ти сега ли разбра? А, не! Това между другото е мой огън, където го поставих. Да, чакай, пази се, аз стоя... Оле... Абе... Не, не го чупи! Изчезна ли, нали? Зае, затова ти викам такъв, не го чупи! За какво ти изчезва? Сега ни трябва 4 камъка и 4 пръчки. Аз ходя такъв към фермата, нашата ферма. Wiltshire ферма се казва. А, ето те, виждам те. За мен е тази шотка. Не, знаеш ли за какво имам толкова айтами? Знаеш ли за какво има толкова неща там? Знаеш ли за какво имам толкова много айтами тук? Не, за каквото миналата игра, когато снимах, разцъквах в тази ферма и затова. Колата ти пуши, мисля, че. Една зелена кола тук пуши. А, да. Да, аз не го виждам. Има ли бензин в тази зелена кола? Нула. 4 стоун и 4 пръчки. А стоуна, знаеш как се взима? Не, не с това. Камък. Да, с крафт. Трябва да го крафтнем. Оф, ние сме толкова далеч от нашата ферма. А, не. Близко сме. Нали? Толкова неща разказа и извинеш колко работи съм взел. Толкова малко. От 4 камъка. Дай ми кирката, аз копам ти.